Tranquilli. Bene, chiedi un numero di stante, ma è molto bello. Taffa, snava, storica, panchovic. Ти купата. Госо, това го кътваме. Та, флъща във втори капан. И да си ги отзаря с чоми пак. Тъпът. Е, малко е прави ясно. Не. Даже го кътваме от там до прибирането ни в базата.